Здравейте! Вие сте с четвъртия епизод на подкаста на Общински детски комплекс град Варна. Аз съм Адриана Вашева, а днес наши гости са ръководителите на Варненска детско-юношеска опера, госпожа Миглена Шишева, пианист, хормайстор и корепетитор, и господин Ганчо Ганчев, художествен ръководител и диригент. Варненската детско-юношеска опера е създадена през 1993 година, а в нея участва деца на възраст от 7 до 19 години. Здравейте, госпожо Шишева и господин Ганчев. Здравейте, благодаря за поканата. Разкажете ни как се роди идеята за създаване на детска опера. Идеята е започната още през 80-те години във Варна и нея създател е диригента и композитор Георги Занев. В 1993 година той пожела да се възстановят традициите на вече съществуващата такава детска опера и се обърна към нас за това. И ние започнахме всъщност да възстановяваме тази идея. Нещо, което Меги всъщност не каза, че тя съществува от 80-та година до 85-та. Той заминава на работа в чужбина и всъщност спира своята работа. Но 93-та година, при едно идване, той се вижда говоря се среща с Меги и с още една колежка, които са участвали в детско-юношеската опера. Казва, искам да възстановите тази традиция, нещо, че ме няма, аз ще ви помогна. И така започна. Доколкото разбирам, поставяте основно мюзикали. Това ли е най-интересният жанр за представителите на детската опера? Ние сме поставили и опера, изпълняваме и песни, най-различни при участие в концерти и така нататък. Но наистина мюзикъла се оказа един жанр, който е най-лесно достъпен до младите хора. И особено за децата, които искат да се развиват, ние доста сме мислили, че всъщност когато се обучават чрез мюзикъла, защото те всъщност нашето обучение е директно чрез представяне на спектакли. Когато използваме тая форма, всъщност младежите могат да се обучават в най-различни, да могат да изпълняват най-различни дейности, получават едно обучение в танци, в театър, в музика. Това е комплексно изкуство, симбиоза е между много сценичното изкуство, между много изкуства и явно това разнообразие допада на младите хора. Също така и публиката изключително по-лесно възприема това на сцената, когато има и говор, има и пеене, и танци, но това не означава, че мюзикълът е лек жанр. Напротив, това е доста сложно изкуство. Бих казал, абсолютно уверен, че както се е развило сценичното изкуство, музикално-сценичното изкуство, минало през операта, съвременната форма на оперетата всъщност е мюзикъла. И той с годините все повече кристализира, все повече този жанр се изпълва с стойност и с доста сложни мотиви, които ползват в максимално и сценично, и като сценография, и като декори, и като костюми, използват всички най-съвременни форми. И въобще не е лесно да се поставя. Но младежите се справят идеално, на тях им е интересно. Аз искам само да добавя, че нашия състав е единствен в страната, който пред този жанр мюзикъл децата едновременно и пеят, и танцуват, и играят. А не да има балет, бек-вокали, солистите просто правят всичко, което не е лесно. Да, всъщност ние сме единственият такъв състав. И във Варна започнахме преди 30 или вече 2 години първи с този жанр да го популяризираме чрез детската опера. Госпожо Шишева, споделете ни дали е трудно да се постигне синхрон между изпълнителите? Трудно е, разбира се, но се постига с много работа. Изпълнителите, те са, ето както казах, и пеят, и танцуват, и играят, нали?
те пък са свързани с оркестъра, който е част от нашия екип. Всичко това трябва да бъде в едно цяло. А колко време подготвяте един спектакъл? Различно. Най-малкият период може би е 3 месеца. Горе-долу. И за един сме правили. Да, и за един, ама по принцип е различно. Има някой път цяла година е необходимо за подготвяне на спектакъл. Имало е случай една дълга подготовка да продължи повече от година, година и половина. Понеже става въпрос за съвременни произведения, винаги нашите постановки са свързани с закупуване на права, тъй като са на живи автори. Това не са произведения, които са от преди 100 години. Знаете, че много строго в чужбина се гледа сега с интернет. Няма как да избягаме. Даже последния мюзикъл, който поставихме, бяхме намерили в интернет ноти и решихме по-рано, преди да сме купили правата, да започнем да го заучаваме, да видим как ще подадат децата. Веднага от компанията не се обадиха и казаха: какво правите, вие не сте купили още правата, нали ще го поставите. И аз, разбира се, те влязаха в положение, казах им: искам просто да видим децата ще се справят. Не, аз съм говорил с вас, писал съм ви, така че ще ги купим правата просто. Да. И със един всичко се вижда в пространството, няма как да се избегне, то така и правилно, защото артистите, това е начинът да получават възнаграждение за труда си. И като започне една такава дълга процедура, последния мюзикъл, миналата есен започнахме разговори за него, пролета поискахме правата, кандидатствахме с проект в общината, през това време ние си работихме с децата, чак есента получихме правата, започна същинското поставяне и на 30 ноември беше премиерата в Дънгори мюзикъл. Имали сме такива, на които имаме материалите, които за месеци нещо ги сглобяваме веднага и правим. Зависи колко е сложен материал. Различно. Кои са постиженията на Варненската детско-юношеска опера, които са най-значими за вас? По принцип всички наши премиери и спектакли са значими. Особено премиерите, защото спектакъла вече е повторение. Няма, както казвате, на майка обича всичките си деца еднакво, нали? Общо взето, когато се прави с много любов и труд, то после вече е значимо. И децата, когато имат успехи и удовлетворение от всичко това, според мен са значими. Имате изяви и в международни фестивали и конкурси. Разкажете ни за тях. Ние участваме предимно в фестивали, не в конкурса. Наши възпитаници индивидуално се включват и участват и вземат много награди като солисти, като индивидуални изпълнители и в театрални конкурси, и в песенни конкурси, вокални, но ние специално няма с кого да се състезаваме, тъй като в този жанр, който ние всъщност съществуваме, няма такъв фестивал. Но пък участваме няма такъв конкурс, участваме в много фестивали. Нашите деца играят много често в професионални оперни постановки, като изпълняват детските хорове или когато има по-раздвижени сцени, в които трябват млади хора да се включат нашите младежи. Така че ако погледнете статистиката, примерно за една година, ние имаме повече от 15, 20, 30 участия, което за един детски състав, един ученически състав въобще не е малко. Но те са свикнали, те са обиграни и нямат никакъв проблем. Както сме на репетиция, казвам, други ден трябва да участваме в еди коя си опера. Да, отиваме, те си знаят хоровете, съответно ние ги подготвяме предварително. Отиват, изпълняват се. Това и са свикнали в операта ги приемат като професионалисти, като част от семейството на операта. Въобще няма никакво разделение с това. Имаше години, когато тук е деца, сега е кошва, но сега сме абсолютно като част от екипа на операта. Така ни приемат. И всъщност с тези постановки участват в фестивали много. Варненско лято, Коледен фестивал, Великденски тук, което във Варна специално. В Софийски музикални седмици сме участвали.
Да, ние с нашите постановки участваме в фестивалите. Коледа, Да, Великденски. също и с тези участия. Имаме доста години в Международния оперен фестивал в Стара Загора, които сме ходили, имаме няколко постановки представени там. Той е фестивал на оперното и балетно изкуство в град Стара Загора. И там сме 4-5 пъти сме участвали, като представяме изкуство за деца с деца. Кой е най-запомнящият се момент от работата ви като ръководители на Варненската детско-юношеска опера? Аз не мога да кажа един. Няма как да се каже един момент. Радостта на младежите, когато преодолеят някаква бариера и когато успеят да се справят с нещата, тогава настъпва истинска радост за всички. Ние се радваме на това, че те са успели, те се радват, че са го постигнали, родителите се радват, като си гледат децата на сцената, публиката се радва, като гледат деца и младежи на сцената и как се справят. Всъщност всичко това е най-голямото богатство, което ние получаваме, защото не си мислете, че само ни даваме на децата. Ние даваме това, което познаваме като професионалисти, но цялата енергия, която те носят, всъщност се предава на нас. Няма нужда да казвам на колко години съм, обаче се чувствам млад, защото сега знам, че като отида на репетиция и всички младежи, като погледнат с техните флиртуващи погледи, усмихнати и каквото и да им се скараш, с усмивката разбиват всичко. Така че... В началото много се радвахме и изненадвахме, нали, запомняш момент. Като падне завесата накрая, няма да ви кажа какъв вик се чува от сцената. Значи, изиграли го, успяли и ние в началото им се карахме. Викам, защо крещите така, това е ужасно, обаче явно те имат нужда. Да. И сега това се стана, пада завесата и се чува някакъв жесток крясък към това. Емоцията и енергията, която са изкарали току-що на сцената, и трябва да... Представете си нещо, което е работено дълги месеци, за да станем максимално професионално. Това означава, че труда е сериозен. Продължава месеци, те гонят една определена цел, искат. Нали си представите какъв адреналин се събира. И едно представление, което е 2 часа. 2 часа постоянно на сцената. Ако объркат нещо, ние нямаме възможност, както големите в професионалните оперни състави, стои си там, която е по реквизита, по това, подава всичко в ръцете. Те сами хората си го вземат извън сцената, без да разбере публиката, нали, разнасят си нещата. Въпреки че имаме пълна техническа подкрепа от операта, но те се справят по-лесно, когато сами си правят всичко. И след целият този адреналин, представете си какво, той трябва да избие в момента, в който се затвори завесата, и крясъци, и плач, ревове, това е просто натрупано напрежение. А ние де-факто сме колеги с тях по време на спектакъла. Да. Той дирижера свира в оркестъра, няма как ние да им помогнем, освен, нали, свирайки. Затова всичко това, което разказва Ганчо, те трябва просто сами да си го направят, което също е опит. Да. На какво ни учи музиката? Доста неща. На постоянство, на логично мислене, на възприемане на света по друг начин, да разбираме нещо изказано със средствата на музиката, което също се учи. И с слушане, с анализи на това, което се прави. И на дисциплина, на работа, на труд, на много неща. Не знам. Не знам колко хора, които са от други сфери, си задават въпроса, но един музикант, за да стигне до професионалната сцена, той започва да свири и да учи от 6 годишен.
Това е професията, която изисква най-дълго време, за да се образоваш. И то не спира. Цял живот се учи, защото има един такъв музикантски лав, ако 3 дни не свириш, вече публиката разбира, че не свириш. Че не си свирил 3 дни. Което означава, че образованието, завършваш средно образование, казваш сега решавам, че ще уча педагогика. Учиш 5 години и започваш да работиш, ставаш магистър. Докато музиканта започва да се обучава от 6 годишна възраст и това продължава цял живот. Изключително трудна професия, изключително недооценена от, бих казал така, от обществото, което разпределя благата. Но да не влизаме в тая тема. Обаче музиката всъщност е най-универсалното изкуство. То няма самата мелодия, няма значение на какъв език пееш. Тя има мелодия. Свириш на цигулка и да отидеш в Китай, в Япония, свириш, могат да разберат. Музиката всъщност е прякото усещане и прякото превъплъщаване на чувства, които могат да бъдат предадени на отсрещане. Когато предадеш чувства, на всички езици са еднакви. Хората просто са устроени по еднакъв начин. Усетят ли любовта, те възприемат любовта, усетят ли драмата, те възприемат драмата. Така че аз лично си мисля, че музиката е едно от най-сериозните универсални изкуства за всякакви народи. И няма тя може да се преобразува, може да става различно, няма да спре. Не съществува. Киното и театъра не могат без музика. Една театрална постановка, ако няма музика, не е същото. В киното също. Напоследък много и на изложби се свири и се свързва всичко с музика, така че аз се слагам най-горе. И затова сме артисти, за да се занимаваме с това. Тя помага и на другите изкуства. А как решихте да се занимавате с музика? Бяхме младежи, младо семейство. Как решихме да се занимаваме с музика? Самите? Да. Самите. Не знам, аз просто съм нямала избор. Моите родители бяха музиканти. И само, че на други инструменти свиреха и съвсем естествено пожелах да свиря на пиано, което ми подсигуриха съответно. А после исках да свиря на какви ли не други инструменти, но не се получи. Останах се с пианото, защото просто исках да свиря в оркестър. А сега с участието си, работата си във Варна с кадетско-юношеска опера, аз просто цял живот свиря в оркестър и съм много щастлива, въпреки че свиря на пиано. И така нямах избор, просто беше линията начертана. Моята история е различна. Доста по-различна. Аз съм израсъл в малък град, нямаше никой, който да ме образува, нямаше преподаватели. В един момент се завихрих. Хванаме тая музикална в младежките години, музикална вълна, да правим състави, поп-групи. Преди се казваха естрадни оркестри. И лека по лека навлязах, започнах да слушам, увлече ме класическата музика или по-сериозната музика. Започнах да си купувам учебници, каквито имаше в страната, за консерватории, въпреки че бях ученик. Сам си ги четях, както можех си ги разбирам. Свирил съм по 16 часа денонощието, сам и така нататък. Дълга е историята, но самото увлечение към музиката и любовта, която тогава ме завладя, така се остана цял живот. Кои са любимите ви изпълнители и каква музика слушате през свободното си време? Тук не знам сега как ще зарадваме младото поколение. Честно казано, ние слушаме в по-сериозния жанр, когато и също ходим на дискотеки и на барове. Но тогава за нас е разсейване и много не обръщаме внимание. Сега може да кажем от тия класици, които са в тая сфера, Франк Синатра, Ела Фицджералд, които пеят джаз и такива неща, които са от
началото и средата на миналия век, класическия джаз, много го обичам и слушам предимно такива неща. Въпреки че правим съвсем съвременни неща, нали, рапа ни е чужд, нали. Но рок-н-рола много обичаме. Много са изпълнители, които харесваме. Напоследък никаква музика не слушам. Да, това е най-ужасяващото, защото сутрин до вечера сме в работна среда, което всъщност музиката един човек, който не се занимава с нея, отива да я слуша, за да се наслади. А ние работим. И като се приберем вкъщи, първата работа е да спрем всяка звук. Да, даже в един момент съжалявахме децата ни, които са вече големи мъже. Като навидят само и слагаха слушалките и ходеха с слушалки вкъщи, защото ни казват, спри всичко, те не могат да спрат. Те са на 15-16 години, при тях главата им трябва да дъни, нали, здраво. Образно казвам, дъни, нали, трябва силна музика и само чуваш като мили покрай тебе и слушалките се чуви. Как го понасяш това? Окей, вика, дали има тишина? Има тишина. Но не изпираме музиката, защото си има тишина. Професионално сме слушали страшно много музика и класическа, но аз лично предимно на живо предпочитах да я слушам и имах тая възможност още като дете. Сега естествено, като трябва нещо се слушаме пак, но не казваме, че това е за почивка обратно. Ами това всъщност е една от най-болните теми, тая електроника, която навлезе, този интернет, всичко, мога да чуя запис, нали, на Клаудио Бадо или на кого ли не, нали, на известни световни изпълнители, на Бърнстейн, които са извадени от миналия век и да чуя едно страхотно изпълнение. Но има едно сериозно, това не е живо. Да. Чуваме прекрасен запис, казваме, да, този запис сега, който слушаме, 100 пъти по-добър от това, което видяхме на сцената реално. Обаче преживяването, когато ти идеш на сцената да го слушаш с живия звук, съвсем различно. Както вие казахте, днес светът се развива изключително бързо и може би това се забелязва най-ясно при технологиите. Как това влияе на музиката и света на изкуството? Ами аз май до някъде отговорих на този въпрос. Дава страшно много възможности. Значи това да използваш технологиите, страшно много възможности дава. Появяват се вече много звуци, които едно време аз съм сигурен, че примерно един Моцарт, ако е разполагал с такива звуци, кой знае какви неща би родил. Но той просто не е разполагал с това. Това, което е разполагал, той го е използвал. Сега възможности са страшно много. Електронните инструменти могат да преобразят. Сега няма никакъв проблем. Примерно каза, трябва не арфа. Да, я да включа пианото на арфа. И значи този инструмент арфа въобще не е необходим, защото можеш да го включиш и да го свириш на клавирен инструмент. Разбира се, че ние музикантите казваме, това не е истинско, това е, нали, така нататък, но то навлиза вече навсякъде. А когато се използва разумно технологията, е от страхотна полза. Сега последния спектакъл, който сме правили, използваме мапинг. Ами тая дълбочина, която дай на сцената, преди не можеше да се я помислим. А сега само с една излъчване от една камера, тя е снимка, която мапинга 3D, което може да показва и седно децата са наистина в гората. Което е... Спестяват декори, нали, такива неща, пък има ефект на сцената. Преди за да направим гора, представете си колко дървета трябва да направим, как да ги пуснем, от чигите да се пуснат, пък завесили, какво ще бъде така нататък. Всичко сега става само с едно излъчване, което е и много по-ефтино, и много по-ефектно. Да. Нека се върнем пак към младежите. Как ги мотивирате? Трябва да ги питате тях. По принцип, последните години мотивацията става, тъй като гледат наш спектакъл и решават, че искат да правят това и съответно идват на кастинг, приемаме когото се решим, но
В тази мотивация аз виждам най-ценното това, че младежи, имам предвид момчета, особено между 9 и 11 клас, те ходят на опера, на театър. От това, че са вътре в този състав и на сцената на същия театър, в който и те играят, това е много ценно. И те всъщност сами започват да имат желание и потребност да гледат на живо постановка, опери, спектакли. Кое момче така просто ще отиде 9 клас само на опера и ще издържи цялата? Малко трудно е. Те намират смисъл в това и за мен това е много голяма мотивация. Да, Мегито каза от гледна точка на това какво се случва. Обаче ми се ще да обърна внимание на една друга среда. Всъщност, истински ги мотивираме, когато си срещу тях и когато те ти вярват. Не можеш да излъжеш младежа. Той не разбира, но в следващата секунда ще разбере, че е подведен. Ще усети. Той не разбира, но усеща, че е подведен. Като му случи 3 пъти и го губиш. Затова с тях трябва да си много искрен, много откровен. И ако наистина създаваш проблем, по-добре го кажи, ще го решиш, общо ще го решите. Но не се прави никога на интереса. Всъщност, това е най-сериозното, което ги кара те да вярват да сме заедно нон-стоп, защото ние, например, няма да лъжа, имало е случаи много пъти. Хайде сега да ходим, отиваме някъде заедно, нали, и по гостите, и, нали, и в къщи са идвали, къде ли не, нали, живеем един общ живот и те започват да ти вярват. Аз мисля, че в тази ситуация се получава една страхотна мотивация, защото нашия състав е от 8 годишни до 19 годишни и всички са заедно. Няма разделение, нали? Има подготвителна група, която може 12 годишна да отиде с 8 годишна, защото той трябва да се подготви, нали? Преди да има едни стъпки първоначално. Но малките с големите, големите пазят малките, нали, слушат големите и така общо се получава всичко. Средата е много интересна, те забравят училище и всъщност ходят на училище, учат, но средата им е тук. Те са постоянно заедно, нали? Пейка партии и така нататък, всички тия неща, те са си заедно. И когато усетиш тая вяра, и както по едно време в началото казах, нали, тая усмивка в очите срещу теб и виждаш, че те вярват, усещаш, че те вярват, тогава и ти можеш да им дадеш страшно много. За мен това е страхотна мотивация и за тях, и за нас. И за завършек, какви проекти ви предстоят през 2025 година? Аз не казвам. Ние имаме няколко проекта, на които сме заложили. Не знаем кой как ще можем да осъществим. Но със сигурност един от тях, другите няма да ги казвам, докато не са се уредили, но със сигурност един от тях е един мюзикъл, който направихме преди пандемията, който е писан специално за нас, който е по много сериозен материал, Сън в лятна нощ по Шекспир. Христо Йоцов е композитора, за нашата 25 годишнина той го написа. Мюзикъла, създаде мюзикъл, много хубав, с много красива музика. Изиграхме го, направихме премиера, навлезахме в пандемията. Той мюзикъл е български, от български автор. Децата го харесват, младежите го харесват. Темата, тая комедия на Шекспир, страшно много казва, страшно много неща има, на която учи. И даже се изненадах, когато скоро на репетиция ги питах, ви изучавате ли Шекспир? Преминаем през него, не го изучавам. За тия, които са играли преди това, когато сме поставили, нали, които са по-дълго време участници, те са наясно какво се случва постановката. Обаче другите ги питам и даже им поставих задача, много им моля всеки да прочете пиесата на Шекспир. Пиесата Сън в лятна нощ, няма как да работиш нещо, което не познаваш и да прочетете нещо за Шекспир. Много ми изненада, като ми казаха някои, че просто преминават и не го изучават в училище.
Тая постановка искаме да я възстановим, защото тя не можа да се изиграе първо. Плюс това тя е писана за нас, нямаме проблема с авторските права, автора не ги е давал правата и той желая да бъде играна и страната. Искаме да направим на турне и страната с нея и да я представим в други градове на страната. Това е нещо, което по някакъв начин ще се случи. Другите планове вече зависят от това, докъде как ще успеем да преодолеем някои препятствия и така нататък. А за по-малките ще се играем Мечопух, който в момента се играе, даже утре имаме 2 спектакъла. Той е за по-малка възрастова група публика и по-малка възрастова група го представя. А още по-малките си имат подготвителен мюзикъл, който представяме само пред родители. Така че имаме 3 плана, 3 по сложност мюзикъла, 3 за различна възраст. Те влизат в една много професионална среда, защото иначе не могат да се справят. Сега, примерно, миналия в края на сезона, в края на годината, ние имахме от края 26 октомври до 22 декември имахме премиера на Мечопух и до 22 декември изиграни 5 спектакъла. Той е по 1 час спектакъл. Това на основна сцена с оркестър, с всичко абсолютно. Направихме премиера на Дънгори, който е 2 часа спектакъл. Имахме 3 представления до 22. Значи само представленията ни са 8. От 26 октомври за 2 месеца. Участие в опери, концерти, които сме изпълнили, въобще не ги смятаме. Съставът е натоварен абсолютно плътно. И както репетираме, имаме другата седмица, сега този месец казаха и от операта. Нали знаете, че на 14, кога беше? На 14 февруари. На 14 февруари, нали знаете, има Турандот. И с нами сега сме ги хванали и почваме да учим. Готвяме нови деца, които трябва да участват, ако няма някой завършили, то си върви като машината. Професионалиста за мен не означава много да знаеш. Да, ти трябва да имаш колко повече познание имаш толкова. Професионалиста трябва да има уменията да го направи. Защото какво като знаеш много? Ако нямаш умението, всички тия години сме го придобили, децата от малки се възпитават, те се възпитават сами. Между тях си, нали, по-големите, защото никой не сме най-елементарният въпрос да не задава постоянно, когато работим, защото или те големите казват, не го занимай се, аз ще кажа. И така се само... поверяваме на сцена, ако трябва да излязат, съответно ги малките ги поверяваме на по-големите и така. Да, това е. Много ви благодаря за интересния разговор и за изчерпателните отговори. И това беше края на 4-тия епизод на подкаста на Общински детски комплекс град Варна и очаквайте скоро още епизоди с интересни гости. И ние ви благодарим. Успех! Благодаря!